Дими, а ние сме заедно с Калия Калъчева и Слав Недев, които са членове на журито в тази изложба. 250 произведения, 150 автори. Голямо събитие тук в залите на СБХ. Здравейте! Здравейте! Изложбата беше открита вчера, е била открита, не съм присъствала и ще продължи от 28 юни. Няма много време за разглеждане на тези 3 зали. Слав Недев, доколкото разбрах, е автор на самото заглавие, което е "Паралелни светове". Темата ли Първо ли се задава темата за изложбата или след като одобрите участващите произведения, решавате как да озаглавите? Първо се задава темата и после всички автори са поканени да интерпретират тази тема, като в случая с подобни изложби, която е национална изложба, организирана от секция "Живопис", темата се прави съзнателно по-широко, за да могат повече различни стилистики, по-различни автори да намерят своето място в нея. Вие какво си мислехте първо, когато зададохте тази тема? Много широка интерпретация, може да бъде. Да, наистина е широка. Да. Калия, вие ако искате да се включите също. Живота по принцип представлява нещо като една сума от паралелни светове, които се движат всички ние, всеки отделен човек. И това винаги ми е било много интересно и дори бих казал смайващо, как човек си говори с някого и в един момент осъзнава колко всъщност е далечен този човек или пък обратното колко е близък. И това го намирам за много интересно и предизвикателно като интерпретация. За вас темата? Специално за мен темата е изключително интересна. Тя разглежда различните реалности, в които всеки художник живее. Аз тук през призмата на моето творчество пък заявявам смело, че реалността не съществува по причина, че има толкова много реалности, че една единствена няма, както ако реалността не съществува, не съществува и истината. Тук наистина виждаме изключително много паралели, изключително много различни подходи. На откриването Станислав Памукчиев каза, че сме в широкото поле на живописта. Аз смело мога да кажа, че все още сме в картинния формат на живописта. Полето още не е чак толкова широко. Всички представени произведения са наистина картини. Наистина изключително интересна е палитрата от автори, изключително широк диапазон от техники, от похвати, от гледни точки. Поканваме зрителите да посетят изложбата, защото определено има изключителни неща, които могат да се видят. Вие самите също участвате в изложбата, но и сте членове на журито. Като говорим за изключителни неща, може би да започнем с голямата награда, нали? Така се казва. Тя е наградата на Съюза на българските художници. Тя е 2 произведения тук срещу нас. На кого решихте да я дадете? Победителят е Антон Терзиев. Това е наградата на СБХ. Има още 2 награди, които са за млад автор, Драгана Павловска. Сега ще ги кажем. Тук имаме един съвместен пищов списък. Ще се подсети. Но няколко думи за Антон Терзиев. Антон Терзиев е на сцената от повече от 20 години. Аз лично си спомням една от неговите най-първи изложби в някогашния Френски институт и той тогава получи една специална награда за млад автор. От тогава го познавам и следя неговия път. Изключително много го ценя като автор. Аз понякога също съм куратор на изложби и съм го канил за участие, така че... И човек с многостранни интереси, не само в Да, Антон, освен, че рисува, пише поезия и също води един блог за нещо като кинокритика. Какво определи, че избрахте именно него за голямата награда, Калия? Очевидните качества на неговата работа просто изпъкна още при самото гледане на картините, съвсем в първоначален етап, просто направи силно впечатление на цялото жури. Добре, да кажем другите награди. Аз тук ще помоля вие обаче да го съобщите този списък от наградени за млади автори. Кои са младите автори? Наградата на Тодор Стайков за млад автор е разпределена между 2, Драгана Павловска и Ангеларий Димитров. Имаме 2 награди
награди на архитектурно студио, които са Анжела Терзиева и Иво Бистрички, и награда на фондация Свети Кирил и Методий за Гълъб Гълъбов. Вие самата доскоро бяхте съвсем млад художник и един от най-младите членове на журито. Не знам дали може би най-млади или... Не знам, добре. По-млада от мен е Дина Стоева. Добре. С какво ви впечатлиха младите автори? С силата, с енергията си, отново с колорит, отново с така много интересни, отново гледни точки, отново други реалности, изобщо много впечатляващи. Да. А вас? Бих добавил, че откривам нещо, което за мен е много важно в всяка творба на изкуството, една специфична авторова енергия, едно присъствие, един почерк. И именно тези неща ме карат да оценя и да отлича тези работи от останалите. Голямо събитие, много автори, отворено. Вие сте направили всъщност и първоначалната селекция. От колко произведения се спряхте на тези, които в момента са изложени тук? Може би 350 произведения, от които са селектирани около 250. Да, точната цифра не помня. Статистиката не ни е силна на художниците. Да. Със сигурност много важно събитие за средите на художници и на хора, които се живеят в областта на изкуството. Но за посетителите, за нашите зрители, които може би, гледайки ни, ще проявят любопитство и ще дойдат да разгледат, какво бихте казали за тази изложба? За широк кръг от публика. Аз лично бих казал, че изложбата наистина представлява една снимка на ставащото в България в областта на живописта. В този смисъл тя е интересна, ценна е, представлява един документ на моментното състояние на нещата. Могат да се видят работи с наистина много различна стилистика, от съвсем съвремени до по-класически. И препоръчвам всеки, който има интерес към това изкуство, да намери време до края на месеца да погледне. Извън стила, какво ви впечатли, като пак да се върнем на темата? Като казвате документ, момент на снимка, т.е. момент на снимка не само на това, което създават художниците, но момент на снимка и на обществото, както с това и започна нашия разговор. Да, точно така. Какво виждате? Изкуството все пак е отражение на ситуацията в едно общество. Винаги е било така в историята. Какво виждам? Това, което преди малко казах, до някаква степен ще повторя. Виждаме едно много голямо разслоение, много различни паралелни светове, които са авторите, много различни погледи върху живота и изкуството най-вече, защото все пак това е една художествена изложба и тя показва как хората разбират, казано с прости думи, как хората разбират това изкуство. Има какво да се види. Добре, финал на този разговор, Кали, ако искате едно обобщаващо изречение. Нека да си позволя да поканя за следващата изложба още по-широкото поле на живописта, да се включат всички, може би след 2 години. Да заповядат, да разгледат до 28 юни и да се наслаждават на живописта. И всеки да открие своите теми, своите открития сред тези много картини. Благодаря много. Благодаря. Дими, към теб.